При слънчогледа, освен традиционния експрес, който вече се наложи в практиката от дълги години и намира своето приложение, ние даваме още една нова възможност, с която на практика надграждаме всички останали технологии, които се прилагат досега при слънчогледа, и това е чрез хербицида Хелиантекс. Той намира приложение както в експрес технологията, така и в Clearfield, Clearfield Plus и конвенционалната технология. Като много важно уточнение трябва да направя, че той на практика ще бъде последния хербицид, който ще се прилага на полето, тъй като изисква внисане в по-късни фази от развитието на слънчогледа. Слънчогледа задължително трябва да има минимум две развити двойки листа, плюс показала се трета двойка. Няма значение колко са големи плевелите. В практиката до сега видяхме, че еднакво добре се справя както с новопоникнали, така и с вече може да се каже прерасли плевели от порядъка на 30 см. Като важното уточнение е, че не е така широкоспектърен, както експреса. За съжаление, той контролира няколко плевела, но за сметка на това пък плевели, които са устойчиви на експреса. На първо място обръщам внимание върху лободата, която е голям проблем последните години по нашите полета. На второ място идват амброзията, бутрака, едни също много специфични плевели, които за съжаление все по-трудно можем да контролираме при сегашните променливи метеорологични условия, тъй като при екстремните температури и лободата, и бутрака развиват изключително богат восъчен налеп, който ги предпазва от загубата на влага, съответно затормозява и проникването на хербицидите в самите плевелни растения, за да може да бъдат унищожени.